Играч на матч. Равностойно, да. Да, що? Определено. Ти си мляскал. Юзил. 9-2, Юзил. Колко юзил? 9-2. Жиро колко беше? Да, го знам. Колкото дървото високо. Мач срещу Слонзи. Ще купим Гризман. Въображи! Начало на двубоя между Лестър и Слонзи. Карвай! За здрасти Слонзи ни вкарват. Той ще е четвърта. Още от съплекалнята. Здрасти. Задера. Опа. Как я миле. Как е за здрасти ни вкара. Ето, тук вкара. Той прехвърля всичко. Върви си главата. Тогава. Гей са. Ролът е уникален играч. И все. Това не влезна. Като не може. Той не може да се сече. Той не може да се сече. Може да се сече. Като не може да вкара вода в тази. Вкара в тази. Доспа. Аз ти давам джойстика. Аз постигна. Аз ти давам. Хора, черния не мина само като някакво поемания, като някакъв клон. Ей са. Какви са тия ключове на тайгър? Да видим Край на колко са ударите. Равностойно. Мисля. Играч. Ари, бегай, не ми пука кой играч на мача. Той не мина като турски кон. Поема се с боца. Като някакъв мангал не мина. Поема се И дерби срещу Ливърпул. последните. Ливей. Хаштаг Ливей. И начало между Ливърпул и Лестър. Къде ни е защитата, бе? Автогол на Каспар Шмайхер. Правим първото по време. Ако видеото ви харесва, дайте лайк, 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 Трагедия. лайк. Пийте лайк. Трагедията. О! О, играча на матча. Смъчкахме ги, Ама. Само едно ама. Гъзъм, бе, абе гъзъм. Ако видеото ви харесва, дайте лайк, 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 пийте лайк. И